Колко пари можеш да правиш от картинки като тези? Преди да ви разкажа, искам да ви поканя на моето безплатно обучение, което ще бъде съвсем скоро. Линк за записване може да намерите под или над това видео. За всички хора, които сте в TikTok и Instagram, активен линк може да намерите в моя профил в био. А хайде сега да ви разкажа за продуктите. Ето този продукт, който е вдъхновение от Италия, е направил 306 продажби за 12 месеца на стойност $1500 и двама човека са го купили в последните 24 часа. А ето тук тази обява е на 2 месеца, има 12 продажби на стойност $108. Прекрасни резултати само за 2 месеца, в които е качена тази обява. Ето тази обява 20 човека имат в количката, готови да я купят. Тя пак е с вдъхновение от Италия. 156 продажби на стойност $1173 за една година. Такъв тип продукти могат много лесно да се създадат с изкуствен интелект и да ги продавате като пасивен доход, така че ако искате да разберете повече подробности как може да създадете такъв тип дигитални продукти и да ги продавате в Etsy платформата, заповядайте на моето безплатно обучение.